Здравейте хора, аз съм Любо. Аз съм Крас. И играем с сестра ми една игра на име е Майнкрафт. Аз играя. 260. Да, знам, че играеш. Къде си? Любо, прави шах 3 на руба. Шах, ама вие други хел са. Това гледам. Така. С сестра ми играя онлайн една игра на име Майнкрафт. Хората всички май я знаят. Освен малко. Аз съм малко. Краска, че да биема ти и да кажем какво има. Аро, умри бе! Защо не умира? Умира, те гледай какво става. Аз трябва да го учи. И аз се. Тупа. Аз съм. Така хора, ето неща. Отгоре, краските си чупила там. Чупила си, те гледай какво си направил. Оф, написна ми вече да ти оправим кашата. Къде си? Отгоре на тавана. Епа, ти си чупила там някой. Съжалявам. Съжаляваш? Ето това е. Това е сестра ми, само да ви кажа, нали, знаете там. Ей, къде си? Това е басейн. Ето те, видях ти буквите. Басейн, краските, че влизаш ли в басейна или не? Да. Добре. Така, ето вижте, басейна. Идвам. Гледайте. Това е басейнът. Може да дойде и сестра ми. Идвам. Идваш ли? Не дойде ли вратата? Да. Ако идваш, кога че идваш? Намерих те. Идвам. Ето те. Намерих те. Здрасти. Добре. Така. Ето го е и... Ето е, т.е. и терасата. Чакай бе. Тръгваш бе. Кой отвори вратата? Гледайте, това е терасата. Ето ме име. Така, първата къща ви показах. Сега втората трябва да я покажа. Така ще видя. Втората къща, тази е моята. Трябва да има някой. Не ме интересува краска, май не го. Втората къща е, когато примерно направя някоя беля с другите къщи и ги чупя или направя нещо, или съм по-близко на нея, да си спя на нея и да не вали дъжд на нея. Това просто ми е малка къща. Или пък да се стравя, защото тя е малка. Ей! Аз съм за теб, мога да бия. Тази къща е направил братовчет ми. И много ме харесва как е направил Боде. Верно? Да. Те учи с тебе, нали? Да. Ето, гледайте, неговата е по-голяма. Даже тя се съюзила. Той е съюзил с една старата. Абе, я чакай, че он не ме дразни само. Аре, откъде идва ти? Ето ви, Още колко е? Как ги учи? Овако, Бела, Я отвори се грозна врата. Защо толкова? Любо, излезни, моля. Така. Краска, ти къде си? Здрасти. Аро, да писа на тя. Какво си направила, ма? Нищо. Ти какво правиш, Краски? Ти още се учиш да играеш, а? Така тази бъде направил. А тази
Аз съм я направил. Краска пак е сложила тази свещ тук и оставила вратата. Като е къща другата. Аз имам, не знам какво е къща. Имам тук още един басейн. Тук гледайте как се подълва. Защо не се отваря? Що ти краска не знае контролираш? Да. Отвори ли вратата? Така хора, това пък е къщата на кучетата. Само че аз оставях само едно. И тук ви показвам всичките къщи. Само трябва да покажа една, която направих там. Тя не е малка. Не е малка. Ама тя е много хубава. Тя е много хубава краска, я гледа. Погледнете. Ето и басейна даже е малко свърши. Ето, съм направил пак басейн. Това може да е много. Виж, това е нов. Любов. Кажи ми как да направим тази врата. Защо може да се отворят врати? Надей. Една се отвори. И сега Матео Лоз вече ще бъде поставен под напрежение, защото голистите на Манчестър Сити Така, Ти настави ли опти? това е къщата. Това са всички къщи, т.е. тук контакта бе горе много същия. Сега. Здрасти. Здрасти. Къде отидеш без мен? А тук се разхождам от тям. Аре да играем на жуменка. Ела тук. Кой знае как се играе жуменка тук? Аре краски! Ти къде си? Е, за тебе съм. Хубаво изпълнение. Аре, ела тука. Доста амбициозно от Тома Лемар. Остава тук. Идваш или не краски? Идвам. Аз гоня, т.е. тази жумя. Аре, аз като отивам на терасата, тази жумя. Дава ли? Да. Аре. Давай. 1 броим до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чакай, ще го пиша. 6, 7, Тук не говоря с гледа. 9, 20. Кой е пред мене, кой е зад мене, кой е отвътре на филмата, кой ще зелената. Готова ли си, Фанчо? Да. Скрила се. Да. Аз съм те видела. Ама краска ти криеш ли се? Не. Не. Къде е тази тераса? Сгубих терас. И аз също. Пуза краска. Къде си? Ето тук. Аре, вот тука. Аре, шуми. Кой с мен? Брим 20. До 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Готов. 20. Къде ли се скрил това вече? Видете! Къде? Бързо! Писал си. Поза Любов. Къде си ме видял? Видяхте ето? Къде? Много нагоре си. Ге. Здрасти, Съдурче. Аре, бегай там, жми се. До колко те броиш? До 20. 1, Ей! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Търсим краска. И колко работа. Пустай краска. Айде, бе. Няма ти си много бавно. Ма коля е по-бързо мервата. Много е. Аре, жуми. Женим. 1, 2, 3, 4, 5, Аре, Готово. търси ме. Търсим те. Къде се скрил този шишко? Остана прекруба покрай. Айде на някакъв. Къде е къщата? Ето, ето е. Пуса краска. То се заваля. Краска, отивам да правим това. Поза Любов. Аз до сега 5 пъти съм седел за теб. Аре, пак жумиш. Нали? Да. Що е жуми. Жуми, ти ме гледаш от някъде. Жумиш ли? Да. Ама жуми. Жуми, не гледай. Гледай. Добре, готов си. Намерихте. Къде? Поза Любов. Къде си ме намерила, ма? Трябва да видиш. Сега ще те покупи, сега ще... Ти кероча! Яма. Чакай, аз ще те запомня. Дик си сложил китарата си звук. Ардай! 351 заповед. Ето те, тук си. Добре ли ще аз те заплю? Ето сега, ето те. Пуза мене. Аз ще заплюхвам и... Ама ти не си ме видела. Видях. Само буквите си. Краска, видела ли си ме по? Не само малко косата. Аре, стига сега вече. Добре, хора, това беше бе. Ей, косички.
Набили ли? Да, бе. Аре, аз се спирам. 350 много. Браво. Хой. Много. Това беше от мен. Чао. Харесайте, абонирайте се, коментирайте. Това беше от мен. Чао.